Как се чувстваш? Окей. Добре ли си? Да. Али? Али, обратно хвани греблото. Али, емблемата на греблото трябва да е към тебе да гледа. Виж къде е емблемата. Виждаш? А, така. Айде. Хвани греблото малко по-широко. Мъничко по-широко го хвани. Колкото лодката. Виж къде е лодката. Малко стисни малко. Стисни малко. Айде, влез е там до она жълтата шамандурка и се върни. Облегни се назад хубаво. А, така, отпусни се. Enjoy.
Можеш ли да спинкаш там? Става за спане.